Боровата процесионка е вид гасеница, която е известна със своя прецизен начин на движение в дълги колони, наречени процесии. Тя е разпространена главно във високите части на дървесните култури от рода пинус борови видове в Европа. В това видео ще научите повече за боровата процесионка и какви опасности крие тя. Тези гасеници имат характерна външност с черна глава и черни влакна по цялата дължина на тялото. Те се хранят с иголисни листа на боровите дървета и могат да причинят значителни щети на горските насаждения, особено ако популациите им са големи. Останете до края на видеото, за да разберете какви са рисковете за вас и вашия домашен любимец. Боровите процесионки и техният жизнен цикъл. Боровите процесионки снасят яйцата си високо по боровите дървета в края на лятото и началото на есента. След излюпването си, ларвите започват да консумират борови иглички, като преминават през 5 фази. По време на първите две фази, власинките не са развити и това е времето, в което птиците и другите животни най-често ги изяждат. През третата фаза от развитието се появяват власинките. Около края на март гасениците са готови да напуснат гнездата си и да се спуснат по дървото в характерната си процесия. След това те се окопават под земята, понякога стоят 3 години в това състояние. В края на лятото пеперудите се появяват и започват процеса отново, но в зависимост от метеорологичните и други условия, какъвидите могат да останат в земята до 3 години, така че тазгодишните пеперуди може да не са от миналогодишни гасеници. Опасността, която това насекомо крие. Талметопоеинът е уртикарен протеин, който се съдържа в космите и обвивката на гасениците на боровата процесионка и дъбовата процесионка. Идентифициране за първи път през 1986 година от група френски учени от университета в Бордо. Опитвайки се да разберат механизмите, отговорни за силните кожни реакции, провокирани при контакт с гасеницата, изследователите извличат протеини от власинките на гасеницата. Опасността, която процесионката представлява за хората и животните, е много прост защитен механизъм, който има за цел да ги предпази от това да се превърнат в храна. Всяка гасеница е покрита с малки бодливи косъмчета, които ни вредят. Те постоянно падат през целия период на съществуване на процесионката. Тези власинки са твърде малки за да се видят, но покриват клоните на дърветата, където съществата са обитавали и, разбира се, гнездата са пълни с тях. Те се намират дори във въздуха около силно заразено дърво. Любопитните деца, възрастните и домашните любимци не трябва да се доближават твърде много. Дори стъпването върху тях е довело до реакция, тъй като космите, попаднали върху обувката ви, могат да влязат в контакт с кожата ви в последствие. Когато хората влязат в контакт с тези власинки, те могат да предизвикват реакции, вариращи от леко възпаление и дразнене до по-сериозни последици, ако не се вземат мерки на време. Ако власинки попаднат върху кожата ви, скоро се образува обрив, който може да бъде изключително сърбящ, болезнен и да продължи до цели 3 седмици. Най-големите проблеми възникват, ако влезете в пряк контакт с гасеницата и погълнете власинки. Ако получите каквато и да е реакция при контакт с тези насекоми, трябва да потърсите незабавно лекарска помощ. Ето и два интересни факта за боровата процесионка. Известно е, че дивата свиня, лисицата и таралежът изкопават и изяждат ларвите в земята. Различни видове птици могат да се хранят с гасеници, но е важно да се помни, че боровата процесионка е годна за консумация само през първите две фази. След това власинките са дразнещи и за птиците, които ги избягват. Как да се предпазите? Единичните капани са предназначени специално за улавяне на ларвите на боровата процесионка и са прост и ефективен начин за управление на гасениците на боровата процесионка на местно ниво. Капаните се възползват от естественото поведение на гасениците. Просто поставете капана на заразения ствол на дървото. След няколко дни гасениците ще започнат сами да се спускат. В Испания много кметства са създали система за подпомагане на премахването на локални гнезда, а природните паркове многократно са използвали въздушно пръскане за борба с този инвазивен вид. Опасността за кучетата и котките.
Ако гнездата на процесионките паднат на земята, кучетата се привличат от формата им на подобяваща памучно кълбо и се приближават, за да ги изследват. Всяка година ветеринарните лекари се сблъскват с многобройни случаи на кучета, които страдат от силни алергични реакции към тези неприятни малки боболечки, които понякога могат да бъдат фатални. Симптомите включват подуване на муцунката и езика, които могат да станат пурпурно-сини. Ако забележите това, действайте бързо, като почистите муцуната на кучето с топла вода, но не я търкайте. Направете това с ръкавици, за да избегнете алергия по ръцете и краката си. Не забравяйте, че боровата процесионка засяга и хората. Отправете се към спешна ветеринарна клиника, възможно най-скоро. Ветеринарният лекар ще даде на кучето ви или котето ви мощни кортикостероиди, които трябва бързо да лекуват алергичната реакция. Няколко собственици на кучета губят домашните си любимци, след като са влезли в контакт с гасениците на боровата процесионка всяка година. Вашето куче може да събере космите по лапите си и да ги оближе заради сърбежа, който предизвикват. По този начин косъмчетата влизат в контакт с устата и носа. Езикът може да стане толкова голям и подут, че да се запушат дихателните пътища, което да доведе до задушаване и смърт. Ако разхождате кучето си в райони с борови гори, препоръчително е да го държите на каишка през цялото време, за да предотвратите контакта му с гасениците. Препоръчваме ви обаче да избягвате разхождането на кучетата си в гористи местности, доколкото е възможно, особено в края на зимата и началото на пролетта. Така че, приятели, бъдете много внимателни с боровите процесионки и следете домашните си любимци, като ги разхождате. Тези насекоми са се разпространили с бързи темпове в България и именно за това направихме това видео. Ако ви е било интересно и полезно, оставете палец нагоре на това видео и се абонирайте за канала ни.